Гергана Стоянова е родена в Бургас. Завършва техникум за дизайн на облекло. Още като ученичка, изработва колекции, с които печели конкурси за моден дизайн. През 1994 година завършва актьорско майсторство в Витис в класа на професор Надежда Сейкова и доцент Илия Добрев. Пробива на сцената са спектакли в драматичните театри в Перник и Пазарджик, театър Пърбуков и театър Созай Смях. През 2000-та година създава предаването за изкуство и култура «Иначе», което се излъчва 6 години по BTV. Има роли в десетки филми и пиеси. Водеща е на телевизионни предавания. Година и половина е шеф на политическия кабинет на министра на културата Петър Стоянович. Нейн е един от най-разпознаваемите гласове в ефира. През 2021 печели наградата и кар за постижение в Доблажа. Колеги, готови ли сте? През миналата година записва дует с колегата си Симеон Владов, част от проекта Пещи артисти. В синиците, като звезда в Инициативата и е Аз мога, Аз вярвам, Аз уча, Аз знам, е израз на любовта и вярата и в муарто поколение. Има две деца – Яна и Боян. За професията – озвучител на живота, любовта към работата и грацията на елегантния скок в предизвикателствата. Гергана Стоянова. Сега. Край на записа. Благодаря ви, колеги. господа, освен че Гергана Стоянова има прекрасен глас. Тя е много красива. Честит празни! Благодаря много. Да си много здрава, много усмихната и вечно с това пламъче в очите, което съм забелязала още преди да се познаваме. Пламъчето в очите е много важно и за него трябва да се, да се полага къртовски труд ежедневно. Как си? Откъде идваш? Какво ти се случва? Ами какво да ми се случва? Идвам заради те под Бургас. Всъщност Благодаря, празнувах, ти. да, празнувах Гергиов ден за първи път от много години насам в компанията на семейството си. А, и беше много вълнуващо преживяване, не просто заради празника, не защото моя род много обича този празник, не само заради това, че празник е на всички българи на армията, ами направихме курбан на баща ми, който от две години се бори с едно зловещо заболяване и в момента няма никакви разсейки и ние сме много щастливи от този факт. О, за поздравяваме това, го. Благодаря. А, да... Той как се казва? Той се казва Христо. Специални поздрави за него и благодарности за а, доктор Семерджиев от клиника Доверие за това, че вече две години татко е сред нас и продължаваме да му се радваме. Христо, това интервю е и за вас, което гледате в увета. А... На кого си кръстена Гергана? Кръстена съм на баба ми Герга и дядо ми Георги. Един е от единия род, други от другия род. А, много специални хора бяха те. Баба ми Герга беше много фина жена и много деликатна. Аз не съм чула никоя друга жена да се казва Герга. И аз за пари път чула. Нали? Да. И а, има приятели, които не знаят този факт, мои приятели или колеги, и тук превключат от време на време и започват да ми викат Герга. Герго, дай на Герга текста, дай на Герга сценария. И аз си казвам, гледай сега. И се оказва, че не са чули тази история. Никъде не знаят. Отвътре им идва да ми викат, дярка. Да. А, а какъв човек беше тя? Много финна, много деликатна, сплиташе косата на две дълги плитки, кръстосваше краката и започваше да плете дантели. Тиха, нежна, останала си раче на 7 години, много тежка съдба, отгледала 4 деца живи, едно починало още като малко деликатен и добър човек. Има ли някаква магия в името Гергана, Георги, Герга, както каза ти? Защото, знаеш ли, аз а... За първи път, когато попаднах в Бейрут, преди много години, и първото нещо, което видях в центъра на града, е един огромен паметник на Свети Георги. А, защото близо до Бейрут, се, според легендата, той убива змея. Да, точно близо до да, сегашното да, именование на да, градето. Е точно. А, първото нещо, което виждаш влизайки в Олне, в централата им, в Нью-Йорк, също е един огромен паметник, подарък от арменската държава на, на ОНЕ, Свети Георги убива змея. Свети Георги е навсякъде. Светец, който е почитан и от мисиоманите, и от християните, знаеш, че той на много невръсна възраст, примерно 20 или 21 години, е назначен за военен от римския император, след което императорът като разбира това. Няма да разказвам историята, знаете сигурно зрителите, но това, което ме впечатли преди доста години, когато я прочетох, беше след като го подлагат на много мъчения и в крайна сметка императора го пита: Кой си ти, че издържаш на всичко това? И той казва: Аз съм Георги. И аз тогава си помислих, но това е било преди повече от 15 години, когато прочетох това. Аз си помислих, че когато произнасям името си, аз съм Гергана, когато се представям, а, трябва да се гордея с това. И да го направя така, че да изпълня името си със съдържание. И то с полезно съдържание, което да предизвиква топлота, усмивка и да хубави чувства от този, който го произнася. И другото нещо, което запомних когато прочетох тази легенда, е едно от измъчванията. Един от начините, по които измъчват Свети Георги е, че го обуват бос в метални нажежени обувки и го карат да тича из целия град. И той знаеше какво си е казвал. Какво? Тичай, Георги, и ще постигнеш победа. <свят> и всеки път, когато ми е трудно, а аз имам много предизвикателства в ежедневието си, всеки път, когато ми е трудно, аз се сещам за това и си казвам Тичай, Гергано, и ще постигнеш победа. Говореки си за гласа на един човек, тъй като. А, ти, ти, ти си артист, който професионално работи със своя глас и то от много години, който си дава сметка, че гласът е това, на което се доверяваме, още преди визията, нали? Закърмени сме с приказките, които бабите и дяровците ни четат а, и, и прочее. Полагаш ли някакви специални усилия, за да може гласът ти да звучи ясен, да звучи истински? Първо гласа ми изобщо не е бил това, което сега е, това, което сега чуваш. Дълги години след като аз завърших Витис. Това беше много дълга работа по звукоизвличането и начина по който, разбира се, артикулираш. И аз съм убедена, че хората, може би при мен е професионално изкривяване, но хората 50% от информацията за този, който стои срещу тях, получават от гласа, от тембъра, от бързата мисъл, тя излиза посредством гласа, Почти. по начина по който говориш. По гласа можеш да разбереш културата на един човек, интелекта му, чувствителността му, толкова много информация, която външността би могла да залъже за, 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 за това. И аз си мисля, че човек трябва да полага усилия за това да се научи да говори добре. Колко... Да представя себе си добре чрез говоренето. Колко най-много образа си озвучава, максимално колко образа си озвучава в една продукция, да кажем? На всеки от актьорите в доблажа, най-често на жените, се случва да влязат в доблаж и да озвучат всички жени в съответния филм. Тоест това, че да речем аз получих и кар за постижение в доблажа за убийство в Ориент Експрес, не е нещо... Много екстра и ситуация, такава екстремна ситуация, която се е случила на мен. Напротив, случва се на всичките ми колеги и колешки. И аз си мисля, че това е умение не просто да сменяш гласа тънко-дебело, а да умееш да създаваш образи с гласа си. Точно така. Най-много в един сериал съм озвучавала 28 героини. Какво? Разбира Колко? се, някаква сапунка беше. 28 героини. 28. Да, а, говоря за тези, които се появяват непрекъснато. А иначе оттам нататък, деца, баби, минаващи продавачки. Добре, Киргана. как се помняш? Коя как звучи? Вече има програми, в които в студията можеш да си озвучиш различната да си я оцветиш в различен цвят. Там, където не работим на хартия, а си поглеждаш текста на монитора и а, гледаш картинката. Но ти разбираш, правиш характеристика, понякога си записваш, разбира се, когато започваме нов сериал и знаем, че той ще бъде дълъг, записваш си коя е млада, коя е проклета, коя е възрастна, Их. коя говори по-бавно, коя е по-динамична и така. Използваш ли гласа си като оръжие в контакта а, на всеки дневна база с твоето семейство? <сък> Това е uh, много интересен въпрос. Благодаря ти за него. Аз не. Мисля си, че не, но ми се е случвало, когато uh, започна с много сериозен тон да разказвам нещо на децата или да, да им налагам някого? нещо. Да. Не, сигурно те могат да смразят, тях, да. <сък> тях не. Тях <Okay. сък> не. Окей, да. И по-добре. Да. Да, и когато нещо се опитам да съм строга и да се покажа като родител, който сега трябва да им покаже къде, си, къде им е мястото, и се обръща един от двамата и казва. А запази този дублиращия глас за Доблажа и се съдръжката в нормалния живот. Викам, аз нямам нормален живот. <laughs> аз винаги говори, но за мен нормалният живот е това. Като се подготвих за интервюто и видях колко неща се занимаваш едновременно. И наистина е удивително, че ти имаш време за, за всичко. Значи за... разковничето е Кое... в това, което каза едновременно. Не едновременно. Аз не се занимавам с нищо едновременно. Има една притча за метача на лондонските улици. Не знам дали си я чувал. Не съм, не. Само един единствен човек трябва да, да мете, да мете а, целия Лондон. И го попитали, ама как така ти имаш желание въобще да станеш и да тръгнеш на работа, когато знаеш, че трябва да изметеш целия Лондон. И той казва, никога не съм имал задача да измета целия Лондон. На мен задачата ми днес е да измета тези две улици, утре другите две улици и така. Всичко е въпрос на добро планиране. Точно. И, а... Всъщност, защо аз имам енергия и желание да върша нещата? По две причини. Защото съм много работлива и защото съм човек, който се вдъхновява. Пишеш пиеса. Разкажи ми за нея. Пиша, пиеса, пиша, пиша две пиеси. Едната е моноспектакъл, който започнах да пиша още преди три години. Той е Спасажи от живота ми, разни случки, които съм разказвала на различни места. И тъй като започнах да, да забравям детайлите, реших да си ги пиша като разкази. Това прерасна в толкова голям материал, че ще стане моноспектакъл, но не му давам пусков срок преди следващата година. Началото на следващата година. Може би следващата. А другото е Мъж и жена, които имат три деца и тръгват за първи път на дълъг уикенд семейен, петък, събота и неделя, като са оставили децата при едните родители. И какво се случва по време на това пътуване? Много забавна история. Има кола на сцената, те пътуват непрекъснато и единия кара, другия кара. Как кара жената, как кара мъжа? Общо взето ситуации, които сме виждали, но се старае да бъде ситком. И това е едно от нещата, които аз се старае да уча, докато дублирам когато аз много харесвам работата си и всичките си занимания. И, например, когато филма ми е скучен или някоя е сапунка с не особено голяма дълбочина на персонажите и на сюжета, аз започвам да наблюдавам различни неща. Да речем работата на реквизитора, работата на костюмния дизайнер, която, която много ме вълнува винаги. Ако вече ми е прекалено скучно и няма какво да видя там, започвам да се уча да пиша с лявата ръка. Ти си вихър. Ти си биха. Ами, създавам си предизвикателство, защото трябва да ми е интересно. И знаеш ли какво се мисля, че умората в по-голямата си част е продукт на човешкия ум. Какво можеш и в какво вярваш? Дали така се казва в проекта? Мога вярвам. Да. Мога вярвам. Той е посветен на децата. Мога, аз вярвам. Уча децата на това, че а, хората, в чието живот доминира умората, те са такива, които нямат посока а, и нямат мечти. Семинарите ми, които провеждам с децата, напълно безплатно, са с името Аз мога, аз вярвам, аз уча, аз знам. На тях аз се опитвам да събудя по някакъв начин правилния път на сръчицата им, по необратим начин, не по някакъв начин, така че те повече да не могат да се объркат. Срещите ни започват така. Откъде ме познавате? Аз съм тук не защото съм популярна, а да ви разкажа моите успехи и неуспехи. И да ви кажа, че неуспехите са жизнена част от израстването на човешкия дух. А, разказвам им как съм започнала, откъде съм тръгнала и общо взето се опитвам да създам стимулиращо интелекта и чувствата им събитие, за да могат много се вълнуват. вълнуват и се. запомнят това да, да бъде, това да бъде събитие, което да запомнят и ако спомените започнат да избледняват, те да помнят поне посоката, в която трябва да вървят. Аз им казвам на те, особено дечицата, които са до 6 клас, това са снимки от а, срещите в град Кимец. <към> да. дечицата до 6 клас, от първи до 6 ги молят да идват с нови бележници. Ето виж, директорката на това училище купи бележници, които раздадохме на децата. На тези бележници те пишат. Това е мой бележник по човеколюбие, родолюбие, ученолюбие, природолюбие и всички думи с любие, които са, което се сетят. Които се сетят. После им казвам, че аз не съм искала да стана в живота си на Бена Коканова. Аз исках да стана Гергана Стоянова. И ги карам всяко едно дете да ми каже името си и да извикаме. Аз искам да стана и всяко дете си казва името. Звучи невероятно. Започват да викат. На третия път залата се тресе. Карам ги да обещаят, че никога няма да говорят лошо за България. Че няма да говорят лошо за българите. Питам ги, добре, вие като излезете... Защо срещу? това е важно? Важно е, защото децата трябва да знаят, да помнят и да създават корените Точно си. Така. Ние с теб не можем да Аз променим възрастите Аз ти благодаря за тези думи. Аз винаги а, се, ми става много неприятно, когато чуя някой да казва тая държава, това много пъти съм го споделял с нашите съседи. Тая държава. Колко обидно звучи. Аз ги карам да обещаете, че няма. Когато започнат активно да използват социални мрежи, няма да пишат лошо за познати или непознати хора. Мислиш ли? И... Да. Извинявай. Когато ги накарам да обещаят и да викат, че обещат, учителките започват да плачат в класната стая. Обещавам! Обещавам! Кръщят все по-силно и по-силно. И аз казвам, знаете ли какво се случи? Вашето обещание беше чуто и записано в небесата. И ако се случи сърчицата ви да се объркат, веднага небесата ще ви подскажат правилния път. Ти а, научи ли нещо подобно от твоите учители в детството? О, аз имах забележителни учители. Учителката ми по, първата ми учителка по литература, Елена Боева, която вече не е между живите, веднъж ни беше накарала да направим съчинение за нашата улица. До ден днешен си спомням това, децата ми като бяха малки, аз паркирах някъде колата и казвах, например, я вижте, тази улица се казва Юрий Венелин. Я вземете телефона ми и прочетете нещо за Юрий Венелин. Те започват сами да се възхищават. Погледни, виж защо е тази улица кръстена на него. И сега като хода на срещите с децата, аз ги карам всяка седмица да прочетат и да си запишат в бележниците нещо за някой велик българин. И казвам, той не е, би, не е станал велик, защото му е било лесно и защото е имал късмет. Късмета е продукт от натрупани умения и качества, които се срещат с, правил, с правилния момент. Добре. Постави се на мястото сега на ученичката Гергана, която седи на своя, а, на своя малък чин, още преди училище и някой възрастен и говори подобни неща. Виж! Връщаме те във времето с една от твоите учителки. Здравей, Герган! Каквото и да кажа за теб, ще бъде малко недостатъчно. Едно мило и слънчево момиче. Радваме се за теб, когато си на екран, следим предаванията и колко Бог ти обича и закриля, че на много християнски празници се случват тия предавания. И колко топли думи всички изричат за теб, с което можеш да си горда. Аз, твоята учителка, от Долна и Йовка Златанова, те поздравявам за всичко, радвам ти се и ти пожелавам много успехи, най-вече здрави и щастие, успехи в живота. Обичам Това е учителката ми от детската градина. Как сте открили, не знам, но а, при нея съм изиграла първата си роля ролята на Богданка. Богданк? Да. Виж хората от това поколение, обаче. Забелязали, на... със сигурност забелязано, но удивително е как артикулират думите, дори стойката, която излъчва. Всичките ми учители говореха. Като, не като лектори, а като бодители. Те бяха бодители. Класната ми проданова, Жечева, Радойнова. Всички те бяха вдъхновяващи личности. Демирева, Демирев. Вдъхновяващи личности, които си заслужава да ги гледаш, да ги помниш и до ден днешен да им се обаждаш. Много бързо изтече времето с теб. Остава ни съвсем малко. За съжаление. Казвам го наистина. За съжаление. А, коя е любимата ти българска дума? Думата, която ме води и която води всичко в живота ми, е обич. обич. Заради обичта към хората, към работата си, към природата и към света, аз правя всичко, което правя. Весел празник. Беше и много приятно. Благодаря и на мен. Дами и господа, така приключва и предаването в днешния празничен ден в програмата на BTV. Следват новините. А ние да сме живи и здрави. Ще се видим точно след 7 дни.